През ноември 1999 година ЮНЕСКО обявява 21 февруари за Международен ден на майчиния език. Вече 17 години отбелязваме този ден, чиято цел е да насърчи многоезичието и културното многообразие. Във времена на конфликти и разделение, когато не минава ден без да ни залива езика на омразата и крайни антихуманни настроения, повече от всякога имаме нужда да си припомним, че различието между нас не следва да ни разделят, а напротив, да обединяват. В многообразието е нашето богатство. Да съхраниш майчиния си език означава да съхраниш корените си. Да съхраниш корените си означава да цениш своето минало и настояще. Да се грижиш за бъдещето. Честит Международен ден на майчиния език. ЮНЕСКО, генерал Курулута Рафандан бин Докузис Доксан Докуз Зилунан, Касым айында, Аунан бир карарла, 25 Шубат günü uluslar arası ana dili günü ilan edilmiştir. Çok dilliliği ve kültürel çeşitliliği teşvik etmeyi amaçlayan bu günü 17 yıldan beri kutluyoruz. Ana dilini korumak, köklerini korumak demektir. Köklerini korumak, geçmişine ve gününe değer vermek, geleceğini düşünmektir. Uluslararası Ana Dili Günümüz kutlu olsun.